Здравейте! На 10 ноември вие отново сте с обедното неделно предаване на телевизия Шумен. Шумен тази неделя, в което ви предлагаме развлекателни, полезни, надявам се за вас и интересни материали и срещи на живо в студиото. Днес продължаваме, за тези от вас, които редовно следят предаването, продължаваме с втората среща с доктор Ивайло Петров, началник на неврологичното отделение в Шуменската болница. Здравейте, му казвам. Добър ден, добре е дошъл. Само за момент да продължа нататък с анонсите в предаването и ще говорим с доктор Петров, който предизвика огромен интерес с гостуването си на живо в студиото преди две седмици. Тогава той гостува по повод Международния ден за борба с инсулта и ни представи общо взето статистиката и причините за най-честите причини за това страшно заболяване, което според Световната здравна организация поразява един от всеки 6 човека на Земята. Днес с доктор Петров си обещахме, че ще продължим да говорим за това какви са рисковите фактори и как трябва да се предпазим, как можем да се предпазим, за да не стигнем до това заболяване. Предполагам, че ще имате отново много въпроси. Предишното му гостуване предизвика лавина от телефонни обаждания. Ще ви помоля, ако искате да чуете нещо от доктор Петров на живо, да се обаждате докато той е в студиото на нашия телефон 800-194. Колегите ще го изписват няколко пъти. Защото при предишното му гостуване го изслушахте внимателно и чак когато той се замина, тогава започнахте да се обаждате по телефоните, да му искате телефона за консултации, за срещи. Ние сме се оговорили с него, че той ще отговаря на телефонни въпроси, докато е тук в студиото, така че ако искате нещо да го питате конкретно, звънете на нашия редакционен телефон. Моите колеги ще ни внасят в студиото вашите въпроси. След това в студиото ще ни гостуват още интересни хора. Археологът Георги Майсторски ще ни разкаже повече подробности за последното си откритие в Велики Преслав. Той ще ви каже какво точно смята, че са открили археолозите, но ако наистина това негово откритие се докаже, че евентуално е намерена една от външните порти на източната стена, това ще бъде наистина значително откритие, защото такъв обект не е откриван близо 40 години вече на територията на Преслав. В рубриката, която вие много обичате, Децата на Шумен, ще ни гостуват, разбира се, талантливите деца на Шумен, ученичката от СОУ Сава Доброплодни Петя Петкова, която наскоро спечели поредната си награда, и нейната преподавателка по руски език, госпожа Елена Станева. В предишното ни предаване също ни гостуваха две други талантливи деца от същото училище Сава Доброплодни, малката Александра и брати, които са обаче музикални таланти. Сега ще се занимаваме с по-големите деца от училището. Петя Петкова е в 11-ти клас и тази награда, която спечели, последната, я получи от Америка. Повече обаче ще ви разкажем наживо, когато те дойдат в студиото. Имаме, разбира се, и много други интересни видеорепортажи и интервюта. Днес ще видите едно много-много специално интервю, наистина специално, само за нашата телевизия, с едни безкрайно талантливи хора от Украина, една изпълнителка, която е много популярна и в Украина, и в Европа, Ружена Рублова, заслужила артистка на Украина. Тя изпълнява и песните на Едит Пиа в един спектакъл, който събра овации в Париж и спечели заслужените аплодисменти на французите. И Александър Книга, който е директор на музикално-драматичния театър в Херсон. Той е заслужил деятел на изкуствата на Украина. Двамата гостуваха в Шумен по повод първия фестивал на популярната песен, организиран от читалище Добри Войников, и дадоха специално интервю за телевизия Шумен, което беше подготвено и направено, включително и преведено на български език от нашия голям приятел на предаването, госпожа Алга Костова. Ще видите това интервю, което двамата талантливи изпълнители дадоха специално за телевизия Шумен. А веднага след предаването ние ще ви покажем запис от концерта на Ружена Рублова, който тя изнесе в Шумен. Така, това е, което ще видите през следващите 2 часа. Останете с нас, ще бъде интересно. Все ще намерите нещо, което ще ви хареса в неделния ден, докато се приготвяте за обяда. Сега започваме с доктор Петров.
Добър ден. Не ми стана скучно, нали, докато... А не, беше ми интересно, даже докато много показвам и приказвам какво ще правим в предаването. Сега, последния път, пак да припомним накратко, вие казахте кои са така основните симптоми на заболяването, но за хората, които не са гледали предишното предаване, нека съвсем накратко да припомним наистина, защото може би сега има много хора, които пък сега ви виждат за пръв път и да не ги пускаме направо във втората част на темата за инсултите. Аз казах в началото, че един от шест е мотото на тази годишната кампания, защото според вашите колеги от Световната здравна организация, един от всеки шест човека на Земята до края на живота си ще получи инсулт, което, нали, никак не е хубаво, обаче вие казахте, че е категоричен факт. Така че не ни остава друго, освен да знаем повече за това заболяване, за да можем да ограничим щетите по някакъв начин. Ами, съвсем накратко, защото имаме днеска други задачи. Това са внезапно възникващи заболявания, като симптоми, които се дължат на увреда на мозъка. Тя може да бъде поради спонтанен излив на кръв, което е по-рядко, кръвоизлив, нещо, което се нарича апоплексия, взрив в мозъка. И по-често срещаните исхемични мозъчни инсулти, мозъчни инфаркти още, при които има запушване на кръвоносни съдове. Това, което хубаво да се знае, че след всеки мозъчен инсулт следва загуба на някаква функция, жизнена функция, най-често движение, по-рядко речта. И за жалост, две трети от пациентите след мозъчни инсулти остават с различна степен на инвалидизация. И ние го казахме и предния път, само 10% от пациентите в работоспособна възраст, които са получили мозъчен инсулт, се връщат на работа. Да, за съжаление, така, така е. Често заболяване, инвалидизиращо заболяване. В България се умира най-много от сърдечно-съдови заболявания. В тази група са и мозъчно-съдовите заболявания. Така че се струва да говорим дори в такъв хубав ден за тези неща. Така че аз мисля да започваме вече с предпазването. Започвайте с предпазването, защото е важно да знаем. Защото е важно, защото предполагам, че това интересува и вашите зрители. Като начало, четири новини, от които две хубави, две лоши. И сега като в популярните вицове, от кои да започнем? Ами аз предполагам, така ви предлагам да почнем с хубавите новини, че първата е, че предпазването от мозъчен инсулт е възможно. Това е доказано, това се случва някъде. Мозъчните инсулти могат да бъдат предотвратени. Това е първата вест, хубавата новина. Втората То е, това че... е най-хубавата. Да. Второто е, че това не е скъпо нещо. Е много важен момент. Дори някой казва, че можем и да спечелим повече пари, като сме жизнени, активни и така нататък. Ами да, те са го изчислили световните икономисти, да, колко по-ефтино е. Така че предпазването е възможно, да, и не е скъпо. Това са двете хубави новини. Лошите новини... лоши в кавички, че това не е лесно. Това не става лесно. Това е предизвикателство, защото това означава промяна, това означава битка със собственият ни мързел най-често. И втората лоша вест, че това иска усилия, в някаква степен то е самотно занимание. И колкото и да е странно, аз днеска ще се опитам да убедя твоите зрители. Минавам на ти, така ми е, да, много полезно и се познаваме. Да обясня на твоите зрители какво значи алтруистичен егоизъм, като кажем, че е самотно занимание. Алтруистичният егоизъм е една житейска философия, при която за да бъда добра майка, добра дъщеря, добра съпруга или добър човек, аз първо трябва да помисля за себе си. Така е и със здравето. Така че предпазването е трудно нещо, самотно занимание, но всеки, който реши да го прави, си струва. Като сме започнали с истините и с тези неща, искам да кажа два наистина важни факта,
които трябва да се знаят. Медицината е доказала, че мозъчните инсулти са всъщност следствие, резултат от поредица промени, които стават в нашето тяло. В някакъв степен те са, мозъчните инсулти са движение по неправилният път. В някаква степен, ако трябва да сме по-образни, качване на грешния влак. Защото те са резултат от нещо, което ние си трупаме през годините. В основата, което не сме направили както което трябва. Не сме направили както на сега. Безспорно има и случайни фактори, ние ще говорим за тях, но в основата на всичко това, което аз го наречах, което аз го наричам редица от биохимични състояния, това е атеросклерозата, която става в кръвоносните ни съдове. То е заболяване на кръвоносните съдове. Шири се една заблуда, че атеросклерозата е непременно свързана с интелектуален упадък, с забравяне, разсеяност и не точно така. Това ще да ви кажа, че масовото впечатление и мнение е, че това е присъстващо на възрастни хора. Ами не е така. Атеросклерозата е заболяване, в което има, разбира се, много неизвестни на науката, но има им доста ясни неща и тя стои в основата на мозъчните инсулти. Това е факт доказан. Вторият факт, който е доказан и разкрит, това са всички рискови фактори за мозъчните инсулти, са идентифицирани, изяснени, доказани. А като сте заговорили за рискови фактори, може ли първо да започнем като специалист да обясните какво е това рисков фактор? По принцип в тази ситуация. Защото ние най-общо всички знаем какво е риска, ама рисковия фактор в тази ситуация. Да, значи това буквално са факти от нашия живот. Най-често това е нашият стил на живот, нашият стил на хранене, нашият стил на почивка. Това са нашите заболявания, някои от които от тях са кодирани в гените ни, ние се раждаме с такъв код. Някои от тези заболявания са заложени в нас от нашите родители. Така че това са рисковите фактори. Фактите от нашият живот. Начина на живот и евентуално наследените заболявания. Разбира се, има и други. Значи, общо взето има две големи групи рискови фактори. Едните, за да е по-лесно. Едните са тези, които не можем да ги изменим. И ние си приказвахме миналия път, че един от тези фактори е единен граждански номер, нашата възраст. Истината е, че по-често мозъчни инсулти има в по-възрастовите групи. Друг такъв неизменим факт, рисков фактор е полът в някои ситуации, расата. Така че ние за това няма да говорим за тези неизменяеми рискови фактори. Ние ще говорим за днеска за тези фактори, едните, които са изменяеми, които е предизвикателство да променим нещо, и други фактори, които са заболявания, които ние можем да контролираме в някаква степен, стига да ги знаем. Така че, когато казахме, че предпазването от мозъчни инсулти е предизвикателство, откроени са наистина 6 предизвикателства пред всеки един, който е решил да си сложи тази цел, да стигне от точка А до точка Б. Тези две точки са ясни. Ние се раждаме, ние умираме, но е много важно какво става по пътя, какво правим по пътя. Така че всеки, който си е сложил за цел да устарява безпроблемно, да не създава проблеми на поколенията с него. И на себе си също. И на себе си, и на най-близките си хора. Да. И е хубаво да се включи в тези 6 предизвикателства. Двете от тях са чисто интелектуални упражнения. Да научим кои са рисковите фактори и ние това ще правим днеска. Но всеки да научи неговите лични рискови фактори, а не въобще рисковите фактори. И второто предизвикателство е да научи кои са предвестниците и какво да направя. Това също човек трябва да го научи, да го чуе, да види книжка, да говори с личния си лекар.
предизвикателство е да се придържаме към едне известни в популярната ни практика 3D-та. Да се придържаме към движения, активни движения, да се придържаме към диета, която е здравословна, и ще говорим за това, и да се придържаме към самодисциплина за употребата на алкохол и да спрем цигарите. Категорично. Така че ето ги предизвикателствата. Така че от тук нататък съвсем спокойно можем да почваме един по един за рисковите фактори. И тъй като ти първо се усмихна за цигарите, тютюнопушенето е ясно за медицината, категорично. Доказан рисков фактор. При жените качва 3 пъти повече риска за мозъчен инсулт. 3 пъти. А като спреш цигарите? Колкото по-рано, толкова по-добре. Никакъв риск от спирането на цигарите. Тук всичко е ясно. В България продължава да се обсъжда този вреден навик, но така или иначе за нас всичко е ясно. Тютюнопушенето е вредно, а спрете още от днес. Това е моята препоръка. С алкохола не стоят точно така ултимативно и категорично нещата. Общо взето, всеки, който прекалява с алкохола, има тестове за проблемно пиене, а всеки, който прекалява с алкохола, го съветваме да намали значително употребата на алкохол. Всеки, който не пие, не го караме да пие. Но има умерени дози, които са добре човек да ги знае. Както, примерно, запоите са категорично доказан риск за мозъчни инсулти. Умерено пиене има дози, има изчислени неща, но най-общо казано, една чаша вино вечер е нещо, което се приема за разумно. Толкова за алкохола. И двете неща искат самодисциплина, в някаква степен и себе уважение. Така е. Но когато човек привикне към този режим, то просто става начин на живот. Мога да го кажа от личен опит, защото ето аз спрях цигарите 2 години с голяма борба над себе си, но може да стане. Дори за такъв пушач като мене, който е пушил 20 години. Поздравления за това. Да. Наистина, всеки, който е спрял цигарите, заслужава награда някаква за това, че се е преборил с тези неща. Наградата е, че човек се чувства по-добре. Той я получава, да. Той я взема. С другото да, диетата. Така, здравословното хранене е много важно, защото е във връзка с един доказан рисков фактор, който е наднорменото тегло. Да. Здравословното хранене има много, много аспекти. Аз не съм специалист по хранене, но има опорни моменти, които трябва да ги кажем. Ние за това в нашето предаване сме осигурили един експерт по здравословно хранене, който също дава съвети, защото наистина е важно. Прекрасно. Има някои опорни моменти, които са важни. Не прекалявайте с калориите, излишните калории. Т.е. направете си точен анализ, какво горя днеска и какво ми трябва като енергия. Най-много излишни калории приемаме с тестените изделия, с хляба, особено ако няма да изгорим това, което ще ни даде една филийка хляб. Най-много калории излишни приемаме с излишните захари, които слагаме в кафето, в напитките. В някаква степен те трябват за функционирането на мозъка ни. Аз често се шегувам, че на мозъка му трябва 2 неща. Кислород и глюкоза. Нищо повече. Но това е като една голяма скоба. Много е важно в храната ни да има много зеленчуци. Плодове, да, но по-малко. Те са и зеленчуците, и плодовете са богати на биологично активни съставки, на целулоза, на флавоноиди, на каротиноиди, на съставки, които имат доказано отношение към защитата на кръвоносните ни съдове от атеросклерозата. Употребата на риба е доказано полезен фактор за предпазването от мозъчни инсулти. Така че
включете в менюто си два пъти в седмицата риба. Готварската сол, натриевия хлорид е нещо, което е доказано вреден фактор, защото има директна пряка връзка с артериалната хипертония, едно заболяване, за което след малко ще говорим. Натриевият хлорид е в готварската сол, а натрият е това, е тази формула, която задържа водата в тялото и има отношение към качването на кръвното налягане. В магазините в Шумен има алтернативна сол, калиева сол. На щандовете, на солничките, отворете внимание и вижте какво пише. Не говорим за йодираната сол, а калиева сол. Калиева сол. Тя не е изцяло калиева в съотношение, което може да бъде 1:1 или 66:33. Навсякъде ли се продава? Ето, аз примерно не съм купувала така. В големите вериги, за да не съм рекламен агент на някой от тях, има. Има, добре. Така, относно храненето, много внимателни трябва да бъдем с животинските мазнини, защото генетичната ни заложба да произвеждаме холестерол собствен, и ако вкараме отвън излишно допълнително мазнини, това ще форсира атеросклеротичния процес в кръвоносните ни съдове. Животинските мазнини, животински мазнини. Най-много мазнини, животински скрити, приемаме с млечните продукти. Онези прекрасни сирена, пълномаслените френски сирена, имат 50% масленост. Българското саламурено сирене има 22% масленост по стандарт. Така че там има много скрити мазнини и трябва да сме много внимателни с млечните продукти. Благодарение на хранителната индустрия има обезмаслени млека. Така, мазнините в пилешките продукти, в кожичката са нещо, което е доказано, че е чист холестерол. Така че едни елементарни знания за това какво слагаме ежедневно в тялото си, в превозното ни средство от точка А до точка Б, което сме получили с раждането и трябва да се грижим за него, е много важно. Прави ли ти впечатление колко много хора се грижат много повече за автомобилите си, за превозните си средства, така е, а по-малко за телата си, за страховат автомобилите си, пълно автокаско, нали, за собственото си тяло полагат много малко грижа, а то е превозното им средство. Така е, но защото ето въпрос вижте, на начин на мислене, въпрос вие на гледна точка. Вие ни лишавате от най-вкусните храни сега. Да, така. Кожичката на пиленцето, безспорно в храненето има много аспекти. Ако погледнем на храненето като на енергия, един аспект. Ако погледнем на храненето като хедонизъм, като удоволствие, съвсем друго. Като погледнем само като рискови фактори, и Бога ми, ще си умрем от глад. Само мърля трябва ако да е. Погледнем на храната като, като култ, ще влезем в психиатрията. Има такива хранителни разстройства. Така, е. Така че много са сложени нещата около хранене, но това е най-честото нещо, което ние вкарваме в тялото си ежедневно. Храната. И там трябва да сме много внимателни, прецизни, умни, бих казал. Как стоят нещата с другото така... Да, което говорихме за предизвикателството, че трябва да се движим много повече. Да. Както виждаш, те са свързани нещата. Начина на ни хранене с движенията. Движенията ни с наднорменото тегло. Движенията е доказано, че умерената физическа активност се отразява благоприятно върху тонуса на сърцето, на мозъка, на кръвоносните ни съдове. Сега, автоматично следва логичния въпрос, какво значи умерена физическа активност. Най-простото е 6 км за 1 час. Един пример, това е умерена физическа активност, бързо движение. Бързо 6 ходим. Километра за час. Умерена физическа активност е 200 минус годините ни качване на пулса. Ако имате уреча, което да ви измери пулса, аз съм на
58, моят пулс трябва да бъде максимум примерно 100-140. 140, това, но трябва да се стремя да го стигна този пулс, а не да се страхувам от него. Да стигна до пулс 140. Друг тест за умерено физическо натоварване, да мога да дишам, докато се натоварвам през носа, само през носа, а не да отворя уста, да се запахтея. Да се запахтяваме, така, да, как или да говоря с партньора си, когато спортувам. Това също е тест за умерена физическа активност. Прекомерната физическа активност, общо взето, няма протективен, няма ефект на предпазване. Сега, много е важно обаче да сме дисциплинирани и в движенията си. Те да отговарят на тюрела ни като личност, да ни е приятно това, което правим. Например, има хора, които им е приятно сутрин рано стъпалата да се качат до топлатото, да потичат горе, други да се качат на велосипед. Изненадващо много хора има горе все на Шуменското плато, да, и им свалям шапка за това, което правят. Други ще се открият начин къде да поплуват. Всичко това са двигателни натоварвания, които са полезни, ако те отговарят на ритъм, удоволствие, аеробика. И разбира се, на една достатъчна интензивност, за която точно говорихме. Точно ще да ви питам, защото има различни рецепти за това колко често и колко дълго трябва да се спортува. Сега. Или да се движим най-. Разбира се, че трябва да се движим. Не е все едно как го правим това. Идеалният вариант е ако го правим всеки ден по 35-40 минути. Това е идеалният. Примерно ходенето пеша, примерно е най-елементарното, което можем да направим. Сега, стига обаче да не борим ходенето за работа и връщането от работа. Това се брои за трудова злополука, то е работно време. Точно това смятах да преброя. Не е добре. Значи, трябва да си откраднем време. И затова аз казах, че е самотно занимание, защото трябва да си откраднем време от всичко това, което го вкарваме в 24 часа. Значи, дори ако трябва да си откраднем време от социалните ни контакти, да откраднем малко време от близките си, истината е, че най-много ни използват нашите близки. Така е устроен света. Така, и на трябва да си кажем, и ако искаме ние да сме добри към тях, казваме, това е днеска моето време, или вторник, четвъртък, събота в ритъм. Нали? Хубаво е между една тренировка, ако тя е усилена, и втората, да няма повече от 48 часа, за да остане ефекта. Да се ходи на през два дена дори да бъде. Така че стига човек да си го вкара в програмата и да бъде дисциплиниран, редовен в тези неща, защото ако не е редовен, той влиза в групата на нетренираните, които вече са излагат на риска в желанието си от днеска да променят нещо, те се натоварват и правят инциденти. Така, движение, диета, вредните стилове на живот. Затлъстяването е нещо, точно което е вързано да над норменото тегло. Е нещо, какъв фактор е затлъстяването? Доказан рисков фактор. Той примерно, е рисков, ясно, аз съм но сигурци. Дали е по-вредно да си с наднормено тегло или да пушиш? Кое е по-голям значи, рисков и фактор? Двете са доказани рискови фактори. Просто ако аз съм с наднормено тегло, аз съм такъв, нали, и ако пуша и работя стресогенна работа, имам 3 рискови фактора. И ако имам кръвно налягане, става 4, ако имам закърдна болест, стават 5, и ето ги 5 рискови фактора. Така е. А те повечето хора, които са и с наднормено тегло и пушат, имат проблеми с кръвното. Ами, и за жалост, така е. Има метаболитен синдром, който включва всичко това. Включва и диабет, включва и високо кръвно налягане, включва и наднормено тегло, включва и такива промени на биохимичните характеристики на кръвта, високи стойности на холестерол, на триглицериди. И това нещо е вече заболяване. Доказано, че метаболитният синдром е заболяване. Така че правим един плавен преход от изменяемите рискови фактори, които се висят от себе уважението ни, от дисциплината ни, от начина ни на мислене, от целите, които имаме в този живот, и отиваме към една друга група състояния, заболявания, които са факти, които са нещо, което ни се е случило,
по една или друга причина, но то се е случило с нас. Но хубавата вест е, че тези заболявания могат да бъдат контролирани. Съзнателно избягвам думата лекуване, защото като кажем лекуване, човек си мисли излекуване. На Да, този свят малко неща се очаква излекуват. да бъде същия както преди Да, това. аз често се шегувам, че на този свят се излекуват само две неща: апендиктомия и сливици. Всичко друго подлежи на контрол. Така че тези заболявания, които са доказани рискови фактори, са хипертонията, високото кръвно налягане, диабета, захарния диабет, генетично програмираната несклонност тялото да синтезира повече холестерол, някои сърдечни заболявания с много важен рисков фактор. Сърдечните заболявания, почва малко отзад напред, доколкото можем да усетим как работи нашето сърце, дали ускорено, дали ритмично, ние усещаме, когато то не създава проблеми. В един момент изпадаме в ужас, че сме с аритмия, нашето сърце не бие ритмично и тръгваме и търсим помощ. В някаква степен това помага човек да е внимателен и бързичко да започне да влезе в режим на профилактика. Хипертонията, високото кръвоналягане, диабета, холестерола в кръвта. Колкото и поетично да звучи, но жестоко е, те са тихи убийци. Те не дават в началото отчетливи симптоми. Високото кръвно налягане е нещо, което тихо, тихо мълко може да попилее мозък, очи, сърце, бъбреци, всичко това, което трябва да работи с много кръв. Отделно заболяване в медицината. На практика какво се случва? Генетично програмиран център в мозъка ни изпраща импулси към кръвоносните съдове в тялото и те стоят леко свити и сърцето помпи срещу съпротивление. Всъщност нашето сърце страда веднъж и втори път страдат и кръвоносните съдове. Кръвоносните съдове, Те така. са сложно устроени структури, имат една вътрешна стена, която много лесно се разрушава от високото кръвно налягане. Тя се нарича интима, тънка стеничка, която разрушили се, под нея започва подпъхване, напълване на масни крапта, на масни съставки, на характеристики на кръвта и нейни структури. Всичко това се нарича атеросклеротични плаки. И в един момент ние осъзнаваме, че имаме проблеми на кръвообращението, във всичко това, на което му трябва много кръв. Мозък, очи, сърце, бъбреци. И можем да ги усетим тези проблеми. Като малко главоболие, като малко замаяност, като малко световъртеж, като малко сънливост, като малко зрителни смущения. Състояние, на което почти никой не обръща внимание, сериозно. Да, затова се казва, че колкото по-рано започнем да следим нивото на кръвното си налягане, толкова по-добре. Истината е, че при някои състояния високото кръвоналягане започва в много ранна възраст. Това Деца щях да има ви с кажа, че кръвно вече налягане. има деца с С кръвно високо налягане. кръвно налягане. Най-сигурният начин да установим има ли високо кръвоналягане е да го измерваме. Има апарати, популярно, лесно изпълними Така е. неща, електронни апарати. И да се придържаме към нормално кръвно налягане. Някои цифри човек трябва да ги научи от елементарна здравна култура. Елементарни знания трябва да има всеки един на тази земя. 120 на 75 на 80 е нормалното кръвно налягане. Независимо от коя възрастова група си. Да. Разбира се, има много условности конкретно за всеки човек, но 120 на 80 е добре да се запомни. Тялото има собствени системи на защита, клапички, които включват и изключват и може да издържи много високи стойности. Но в един момент тялото се предава и тогава вече няма никакви защити и тогава се случват инцидентите. Когато говорим за високо кръвно налягане, там има различни форми на контрол на артериалната хипертония. Първо,
първо пак започваме с стила си на живот. Вадим бутварската сол от менюто, много е важно. Натрият е минаваме доказан. На калиева сол, добре. Минаваме на калиева сол, движим се много, следим обиколката на талията си и си пием таблетките, които ни препоръча нашият личен лекар. В повечето случаи се налага лекарствен контрол. И следва автоматично по сама, аз цял живот ли ще бъда така? Така. Никой не знае колко ще бъде твоя живот. Обикновено, като изчезнат, нали, така, най-ярките симптоми, хората престават да пият лекарства. И затова трябва да си напишат в червено на стената 120/70 и мира да не дават на лекуващия си лекар, на личния си лекар, докато не направят заедно нормално кръвно налягане. А в момента, в който се нормализира кръвното, да хвърляме ли лекарствата? А в момента, в който сме го нормализирали, ние сме го направили нормално с нашите усилия и трябва да поддържаме усилията си. Тоест, трябва да поддържаме стила си на живот, такъв какъвто ни е препоръчан, и да поддържаме дозите таблетки, които вземаме. Много е важно, когато човек разбере, че е хипертоник, че е пациент с високо кръвонарягане, да познава лекарствата си. Да им знае техните имена. В момента има на пазара по 20 имена на една и съща формула. Да. Значи едно е формулата на лекарството, друго е името на лекарството. Който се наложи да пие лекарства, трябва да е информиран. Това хапче, което вземам аз днеска в 7 часа, до кога ме пази? Трябва ли да изпия втора доза? Ще имам ли нужда от втора доза или ми е препоръчано лекарство, което покрива 24 часа? Това е активното отношение на пациента. Лечението на хипертонията не е работа на личният лекар. То е договор. Пациентът отива и казва, аз искам доктор Хикс да направим заедно 120/70, защото искам да съм с нормално кръвоналягане и да опазя мозъка си, очите, сърцето, бъбреците от високото кръвоналягане, от което майка ми и баща ми починаха. Генетично заложени неща. Така че лечението е договор. Много колеги си вадим хляба от тези неща, стига пациента да е активен и този, който нарушава договора, ние го прекратяваме, защото той всъщност ни пречи да си вършим нашата работа. За хипертонията толкова. Там има много неща, които са важни, но тази цифра е хубаво да се запомни. Има и много заблуди, ама на мен така ми е хубаво с това кръвно налягане. Не може да ти бъде хубаво, ако се със 160/100. Нали? Ти живееш в някаква илюзия за комфорт, но това не е нормалното. Човек не се чувства, примерно, наляга. Болен, няма някакви такива симптоми. Затова казваме, че хипертонията и диабета са така тихите убийци, защото на практика те могат да са факт вече в нашето здравно състояние, а ние да не усещаме нищо. Така и с захарната болест. Mm-hmm. Доказан рисков фактор за мозъчно-съдови и сърдечно-съдови заболявания. Нивото на кръвната захар трябва да бъде под 6. Толкова. Така. Безспорно 6 плюс минус 2 е в рамките на едни приемли естествени скокове. Но зависимост от моментното състояние, в което се намира. Някои казват 7, някои казват 6. Така, отделно заболяване, доказан рисков фактор. Подлежи на контрол, ендокринолозите в Шумен са достатъчно квалифицирани и всеки, който има захарна болест, трябва да обсъди с ендокринолога си как да направи аз така, че моята кръвна захар да бъде 6 и гликирани ми хемоглобин да ни бъде над 7, който ни е маркер за дисциплинираността ни към това заболяване. И диабета също като хипертонията трябва да контрол. Се контролира цял живот. Контрол. Веднъж стигнем ли до там, вече сме... Ние го казахме и предния да път. Пазим, не е важно какво ти се случва, важно и какво прави след това. Okay. Добре, хипертония, хубаво, приемаме спокойно и започвам да правя нещо. Диабет, добре, случи ми се фамилност и баща ми е бил с диабет, и аз имам диабет. Какво да правя от тук нататък? Нали? Там има много литература, много неща около захарната болест, но леко ще се отклоним от голямата ни тема за предпазване.
Вече казахме за сърдечните заболявания, особено тези, които протичат с смущение в сърдечният ритъм, защото веднъж имаме увредена стена на кръвоносните съдове и втори път имаме вече не ритмично движение на кръвта, а тласъчно движение на кръвта с неритмичност и условия за изстрелване на кръвни съсиречета, емболи, които от сърцето или от кръвоносните съдове на шията тръгват и запушват главният мозък. Има достатъчно сигурни лекарства и техники за контрол и на това състояние. Малко по-различни са нещата. Преди не отделихме толкова време, но науката е доказала, че стойностите на холестерола ни в кръвта и триглицеридите, ние масни съставки в кръвта, които имат и подразделение добър и лош вид на холестерола, LDL е лошият, HDL е хубавият ни холестерол, имат пряко отношение към състоянието на кръвоносните съдове, към атеросклерозата. Тук има също много, много така неясни неща или неуточнени, неразбрани. Холестерола е формула, която нашето тяло може да синтезира и в голяма степен е програмирано да синтезира при някои хора в повече. Общият ни холестерол, общият тоталният ни холестерол в кръвта трябва да бъде под 5, а даже някои казват под 4, общият ни холестерол. Хубавият холестерол може да го качим с различни храни, най-често океански риби, сьомги, скумри и всичко това, което е масните риби, риби, богати на омега-3 масни киселини. Тях може да ги приеми като хранителна добавка. Такива реклами като олио без холестерол са глупост, защото там има растителни мазнини и общо взето една такава сбъркана реклама. Така че мазнините от рибите са много добре за качване на добрия ни холестерол, който има доказано защитни свойства за кръвоносните съдове. Лошия трябва да го сваляме, да бъде нисък. Има лекарствени препарати. Когато установим заедно с личния си лекар, че холестерола ни е висок, трябва да започнем да го сваляме. Може да опитаме и с диета, в която да има повече растителни мазнини, зехтин, така нареченото така средиземноморски стил на хранене, зеленчуци, маслини, зехтин, риба. И червено вино. Да не го забравяме, то влиза в средиземноморската диета. Средиземноморското меню. Така че толкова. Има цифри, които са опора, цифрите на нивото на кръвната ни захар, цифрите на кръвното налягане и всеки трябва да си знае собствените числа какви са. Кога вие изброихте много добре четирите основни причини, които нали, могат да са рискови фактори за инсулт, но кога човек, без да има симптоми, просто сам, ако реши, че трябва да се предпазва и да живее така, че да прави профилактика с живота си, кога човек трябва да отиде на лекар? Като нямам никакви симптоми, сега защо да ходя на лекар? Ако нямам никакви симптоми и съм информиран за рисковите фактори, съм ги прочел и нямам рискови фактори, до 40, общо взето, няма смисъл да се ходи на лекар, ако всичко е окей. След 40 обаче е добре да се тръгне на лекар. Дори да се чувства добре човек. Дори да си изследвам, за да видя нямам ли рискови фактори за холестерола. Точно това щях да ви питам. Колко често трябва да се, примерно, един път 40, в годината? След 40, общо взето, един път в годината човек е хубаво да отива на контролен преглед, на профилактичен преглед. След определени възрасти имат други характеристики за следене. Така че след 40, ако имаме дори един рисков фактор над нормено тегло, примерно, трябва да се проверим за други рискови фактори, за холестерол, за захарна болест, за високо кръвно налягане и да започнем техния контрол. Думата лечение никак не я харесвам, защото тя е свързана с пиене на хапчета и някой мисли, че като пие хапчета, върши нещо. Не е важно, че пиеш хапчета. Важен е резултатът. Какво правиш?
Ама аз пия хапчета и кръвното ми е такова. Да, защото ти не си обсъдил какво се случва. Нали? Ти само пиеш хапчета. Теб не те интересува какво се случва. По-важното е какво се случва на апарата за кръвното налягане, на глюкометъра за кръвната захар, на биохимичният анализ на кръвта. Тоест, не е важно само да изпълняваме сляпо препоръките, вярвайки на лекаря. Трябва да участваме активно в договора, който сме направили с нашия лекар. Така че 40 годишната възраст е критична възраст. Ако обаче започнем да усещаме нещо, след 40, така умора, лека сънливост, трудно превключване от една работа в друга, шум в ушите, световъртеж, това вече говори, че нещо става с кръвообращението на жизнено важните органи и трябва задължително да отидем. И още нещо, което препоръчвам всеки да отиде на лекар, ако се случи инцидент, който ние наричаме преходни нарушения на кръвообращението на мозъка. Тези исхемични атаки, които са преходни, отзвучават за секунди в повечето случаи, са един много важен сигнал, че трябва утре да отида на лекар. И какво представляват тези исхемични атаки? Най-често това са краткотрайни, обратими запушвания на кръвоносните съдове в мозъка или в окото, окото е част от мозъка. И могат да протекат с краткотрайни зрителни смущения, с краткотрайни усещания за слабост в ръката, краткотрайни речеви нарушения. Има ли ги тези неща? Те са краткотрайни, секундни, те не са инсулти, те са транзиторни, обратими, исхемични атаки. Трябва да отидем на лекар в следващите дни, за да оценим всичко това, за което приказахме. Защото статистиката показва, че в рамките на следващите месеци половината от пациентите, преживяли такива исхимични атаки, правят инсулти. Я пак ги напомнете, който не ги е чул. Внезапни нарушения в функционирането на нашето тяло. Това могат да бъдат краткотрайни зрителни нарушения. Ослепяване, замъгляване, не виждам. Да. Може би с едното око, най-често. Така, краткотрайни двигателни нарушения. Изтръпване на ръцете. Изтръпване, безчувствие на ръката и слаба ръката. Краткотрайно състояние на объркване. Искам да кажа нещо, точната дума не ми идва веднага. Или някой, ако говори, не го разбираш. Или някой, ако говори, изведнъж, какво ми говорят, аз не съм тук. Така. И това нещо преминава краткотрайно. За секунди. Това, ако се случва, това са транзиторни исхимични атаки в голям процент от случаите и подлежат на анализ защо се случват, къде е причината, какво може да се направи за това. Много благодаря ви, докторе. Вие бяхте много изчерпателен. Имаме още много да си говорим. Аз да успокоя нашите зрители, че доктор Петров ни е обещал да бъде сътрудник на предаването и ще присъства в нашето предаване и по други теми ще си говорим с него. Но ако човек общо взето спазва тези неща, които вие му препоръчахте, дисциплина, диета, движение, и ако така живее долу-горе нормално, здравословно, без цигари, с малко алкохол, каква е вероятността да се спаси примерно от инсулт? С пъти ще намали опасността от мозъчен инсулт. С пъти. Това е доказано. Гаранция няма. Гаранция няма. Наличието на рискови фактори не е на всяка цена мозъчен инсулт, но качва с пъти опасността. Контролът на рисковите фактори намалява с пъти 3, 4, 5 пъти риска да получим мозъчен инсулт. Гаранция малко институции дават. Гаранция само онзи отгоре дава гаранции. Кажете ми само накрая, понеже наистина така много ви задържахме, много напредахме с времето. Кажете ми, от тези всички най-рискови фактори, които изброихте, кое е първото, което още от утре, примерно, и да, още от сега, няма от утре да се обещаваме, още от сега всеки трябва да прекрати като рисков фактор. Цигарите. Няма общи препоръки за всички.
Да, те са, така, най-вредното, кое е от всичко, което изброихте? Най-вредното е тези три предизвикателства. Да оценим рисковите си фактори, всъщност ние сега всеки един го направи, да намали значително пиенето, ако прекалява, да спре да пуши или отутре да потърси помощ как да спре да пуши. Така. И да се измери кръвното налягане, ако има как това да направи. Това са едни първи стъпки, особено ако е след 40. Аз често го използвам в практиката си един афоризъм, който от някъде съм го копнал. Ако си с късмет до 40, да не се разболееш от някакво заболяване, не е заложено в твоите гени, има шанса да живееш още 40, ако си умен. Първите 40 с късмет, вторите 40 с ум. Много добре казано, много ви благодаря за това участие. Ние, разбира се, въобще не сме изчерпали темата. Ние само се докоснахме само до темата. Само се докоснахме. Вие сте страхотен събеседник и много добре обяснявате нещата. Аз пак ви казвам, винаги всяко ваше участие предизвика голям зрителски интерес. Сега предполагам, че хората са ви слушали, нашите зрители, много внимателно. Ще видим след това какво има на телефона като обаждания. Това беше доктор Ивайло Петров. Нещо да не сме изтървали. А, сигурно. Добре, но сигурно, не е нещо но фатално. Основните неща не сме нещо ги казали. Фатално. Основните неща, които ви каза доктор Петров, са рисковите фактори, начините как да се предпазим от инсулт. Разбрахте трите дъта: движение, диета и дисциплина, без цигари, с малко алкохол и основно с червено вино. Нали така? Да. Също посещенията на лекар, как да се контролират заболяванията. Доктор Петров беше безкрайно изчерпателен и много полезен според мен. Той има така таланта да обобщава нещата и да ги представя добре. Пак ви казвам, той ни е обещал, че ще бъде сътрудник на нашето предаване и отново ще участва по други теми. Ще си говорим.